Време за нещо ново, за нещо сериозно. Време е за крепост. След 2-годишно творческо затишие, Глория идва по-добра от всякога. Крепост, новият албум на Глория. Когато гледаш в мен, изгарям пепелта, блести от шарава. Крепост, новият албум на Глория. Пусни и слушай внимателно. Без твоята топлина. Представя Пайна Студио. Страдам тъжна и сама. Крепост, новият албум на Глория.